Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Коза Симулатор. За хората, които не са гледали предният епизод, поради тази причина не знаят защо в момента реално не съм коза. Така че, може да отидете и да го изгледате. Разбира се, вие ако желаете още на тази поредица, не забравяйте да жубите лайк бутона, като нека видим 5000 лайка. И разбира се, ако сте имаме в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега нека се върнем към формата на коза. Охо, я вижте какво има там горе! Защо тичам така за бога? Така. Маршмелоу! Или? А, не. Как да стигна до... Абе, стига си ме убиш долу. Знаете ли какво? Ще си купя ето тези, които ме повдигат. А, така. Опа! Ха-ха! Моля? Не мога да го взема така. Това нещо е счупено. Добре, имам друга идея как мога да го взема. Чакайте само да си сменя обувките. Я да пробвам с тези тук. Ракетните. Добре. С това нещо се бустам напред обаче. А не нагоре. Добре, значи с отскоци ще пробвам. Ах! Оп! Взех го! Разгеле! 4 от 31! Оу! Това е за мултиплеера. Фокса има, трябва някой път да го разсъкаме. Така. Да видим. Отиваме ето на там. Само че преди да отидем, искам да ви прекъсна и да ви съобщя, че утре в 12 на обяд започваме 12 часов стрим в Twitch профилът ми, като ще участваме в българският гейминг маратон. Така че линк към профилът ми в Twitch може да откриете долу в описанието. Започваме с ролплей, като той ще продължи 8 часа. Ще имаме картинг състезание, след което кархънт. После преминаваме към мейн евента, който е от самият гейминг маратон. И в зависимост от това колко време продължи турнира, ще преценим с какво ще завършим накрая. А сега ви оставям с видеото. Здравейте, приятели и неприятели! Я да видим сега какво имаме тук. Мога да карам това нещо? Интересно. Вътре в къщата нещо мига. Тук имаме репортер. Здравейте, господин репортер. Много добър репортаж правите. Без камера. Браво. Трябва да преместя къщата. Чакайте малко. Мога да хвана къщата? Шит! What the fuck? Къде я преместя? Просто да я разкарам от тук, добре? Майко мила! Във водата може ли? Я да видим. От тази ограда изхвърчава водата. Не мога натам. Добре, айде къщичке! Аз мисля, че щупихме играта. Козата ми такава някаква. През прозореца. Вижте. Майко мила, какво направих? Чупих всичко живо в тази игра. Айди, идвай. Ама. Май, няма да мине. Това дървения стълб май не се чупи. Добре, това ще ви служи за мост. Няма какво друго да направя. Заклещих я. Изселихме хората оттам. И какво остана? Нива. А не. What? Да, нещо подобно. Ай, как се наричаха тия сгради. Дето се отглеждат растения. Ама както и да е. Следващата ни цел е пред нас. Я да видим. Трябва да открием ключа.
от туалетната, че някой се е заключил вътре. Стига си тропал, бе, сега ще го... Сега ще го намерим. Цимен. Този пич. Май ще се напекае. Какво остана, бе? Добре, този път не бях аз виновен. Миналия път аз я взявих, но този път не бях аз виновен. Кълна се. Така. Бананчета. Та няма. Направили са интересни мисли определено в играта. Стига си тропал, бе. Баскетболна топка. Той ключа обаче. Да не из... Мале. Това и за електромобилите се взриви. Еми някъде тук трябва да бъде ключа, значи. Или отгоре. Има шанс да е отгоре. То не остана друг вариант, често казано. Добре, горе съм. Я да видим. Ето го. Така. Отваряме. Айде, готово, излизай. Мали! Мали! Трябва да го взема това. Какво мога да правя с него? Или ми е за украса? Май ми е за украса. Мале, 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 мале. А то пича се тупа от огъня, браво, браво. Ще оцелеш. Старах еднорог. Това как изхвърча. Пак не бях аз виновен. Угоре виждам балон. Малко по-натам. Имаме да отключим тук още доста неща. Така че, след като приключим с тях, продължаваме нагоре. Ай, то тук пич гори и си ходи. Няма ядове. Гробища? Оле-ле. Това беше много добър тайминг. Лакамол. Аха. Бомба. Долу. Долу. Колко пъти трябва да ги ударя? Това го изтървах. Я чакайте малко. Не мога ли да му запуша дупките? Я? Това е идея. А не. Маха ги. Опата. Я стой малко. Не, изхвърча! Милата лопатка. Изобщо това ли е вента, който трябва да правя? Оу, майко мила. В квеста ми пише, знаеш какво да правиш. Еми не, не знам. Имам за мисия да поставя някой мъртъв в... Дроп, майко мила. Камбаните. О, страшно място бих казал аз. Я чакайте. Скарахме тук на мъртвец. Мора! Това не знаех, че е възможно. О, трябва да се помоля на още три гроба. На кой обаче? Може би някъде другаде? А дали не трябва да вкарам... Тя сама падна. А, моля? Е, тука май, да, тука мога да се помоля. И на още един такъв гроб. С кръст. Е тук. Добре, готово. Като сцена. Отвори ми се нещо вътре. Добре, влизаме.
А тука ли беше? Там. То се отвори, ама... Аха! Това. Църква, дискотека! Чакай, фитнес! Оп! Добре, Това не съм го очаквал. Да мотивираме хората да тичат. Как да ги мотивирам? От тази пътека е много бърза. Мога ли да дигам тежести? Малко ги разбих, искам да направя лежанка. Солариум. Айде, затваряй. Искам да хвана тен. Не стана работа. Мотивирах ли ги? Май не. Нямам никаква представа как мога да ги мотивирам. Ще се върнем друг път, след като му направят ремонт. Чайте малко. Тук мисля, че трябва да съм със ето тези. Обувки. Не. Тук не знам дали има някакъв ред на биене. Май ще има обаче. Добре, това трябваше да го проверя, но... Но така или иначе, ако някой от вас играе играта и гледа клиповете ми, ще може да си помогне по този начин и той. Така че удряме три пъти средата. Така. Среда. Това. Това. И пак среда. Готово. Dark Side of the Tomb. Лазерен меч! О, имаме и награди, които не сме си получили, защото не сме си ходили до кралството. Няма ядове. Уху! О, да! Чакайте малко, трябва да си махна обувките, че иначе ще бъгва. Е, добре да е. Режат, ама не всичко. Само знам, че станах козач, дай. Това беше много странен писък. Я гледайте. Мале. Като лед лампа съм. Добре, добре. Имаме да довършим обаче... Това с къртицата. И да мотивираме хора да тичат и това трябва да го направим. И тогава си тръгваме от гробищата. Я да пробвам тоя пич. С лазерния меч дали няма да го съсипя. Той къде отиде, бе? Той си тръгна, как да го направя? Няма го. Еми, явно друг път ще си играем. Тоя пич избяга, скри се някъде. Пъзлю. Как да изпълня мисията, като го няма? Това с поканата на хора, мисля, че просто трябва да ги довлека във фитнеса. Така. Здравей! Здравей, ти идваш да тренираш. Чури ме! Ела, ела. Така. Давай! Охоу! Май ти беше малко бързо. А така, тичай! Още хора трябва да докарам тук. Давай ти! Давай! Там, че можеш! Браво! Тичай! Още двама човека. Том беше само за тичането, е логично да са на пътеките. Готово! Добре, избих тази топка. Ти ми изглеждаш пълничка. Идвай да тичаш. Ебавам се. Не е дебело, ама нека потренира малко. Давай. А така, готови сме и с това нещо. Последната падна, де, ама... Както иде. Удариха ми нова кола. Толко мило. И това само защото... Поканих нови хора да се тренират. Я гледайте. На някаква енергийна напитка. И мога да стрелям. Айде, пийте всички!
Или умрете от енергийната напитка, не знам. Да видим дали тук нещата мога да ги оправя. Или тази мисия ще се остане за някой друг път, не знам. Няма. Пича, с който играех, си тръгна. Еми, живи и здрави без него. Та до тук ще приключваме с този епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, искате още на коза симулатор. What the fuck? Какво се случи за бога? Къде отидох? Някъде в новата част. Добре. Това беше неочаквано. И ни направиха лек спойл на това какво ни очаква по-напред. Но както идеята. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, искате още да избравите, да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме видите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до скоро!